Първият човек да сещаш за кой е. Не. Това е кой? Никола? Вапцаров? Не, Никола Тесла. Където измислил Господин Тесла. Това кой е? Кажи ми ти. Започва с Ш. Аз съм толкова възрастна. Знаеш кога съм ходила на училище? Ама това мани го учиш, това е Шекспир. Знаеш кой е Шекспир? Да, знам. Някакво негово произведение, примерно. Сега наизуст ли да ги знам? Добре, така е, права си, права си. Това кой е? И този не знам. Американски президент. Добре, това? Ама какви сте снимки? Искаш да покажа българ, защото като гледам, това е Нелсън Мандела. Бе, какви ми кажеш, те чужденци? Сега, това кой е? Чичо ми. What? Ще е хубаво, ако ти е чичо. Кой е? Еми не знам. Стефан Данаилов. Така ли? Да. Еми на тази снимка А това въобще. кой е? Елена. Елена. Не, това е Стоянка Мутафова. Това кой е? Сега това Да трябва ми да го беше казал да се приготвя и да цъфна. Добре, виж, това трябва да го знаеш. Кой е? Беле го знам аз. Как бе? Кой? Това е Григор Димитров. Еми жив и здрав да е. Не знаеш кой е Гриш? Научете се и да бъдете прости като мен.